Здравейте от мен, Уиклек. Това е моята кандидатура за знак за Вил. Това е моят синглплеер. Това тук, колкото и да ви е странно, защото знам, че няма само знака PG да го гледа. Това тук трябва да е пристанище. Да, пристанище. А отвънка самата къща изглежда като кораб от Star Wars. На тези джедайте. Това тук са пейки да седнеш, да си гледаш. Картината просто ми хареса да я сложа. Така хареса ми с тия стълби. Доста хубаво се получи. Два входа. Тоест едното е вход, другото е изход, но няма значение. Много обичам да майвам. Точно поради тази причина имам... Така, само да кажа. Значи, това ми е едната такова... как беше... Едната въдица. Една въдица изгубих, а тази я хванах. Да, тази я хванах от морето. Плюс, че хванах тази книга, тези две седла, кожата. Добре, един всякъде съм го хванал, да кажа тук. Хванах, имам от всяка един вид риба. Тези са... Ако не ги знаете, само да ги покажа. Знам, че знам как ги знаем. Айде сега нека да умрем в епизода. Що не? Що да не умрем в епизода, бе? Какво ни пречи? Да. За лак се извинявам, снимам с 4 FPS, ако искате вижте. Добре, 3, няма да го показвам вече. Това са тук някои неща, които ще ми трябват по-натам, защото е тази дясната част, че е направена риболовно място. В смисъл там да се лови риба. Често си от другото да влизат и излизат лодки, енчантрум, няколко хиляди печки. Да. Добре. Шет. Кажете ми, че няма живи крипари. Да, никога повече в епизод няма да правя тази глупост с рибата. I promise. Поне ще мога да си покажа фермата. Няма да обирам, само я показвам. Там са моркови, картофи, 2 тикви, тук всичкото е жито. Тиквите ги имаш тук. Сега, това са малко айтеми, дето съм си взел. Дето съм ги изкарал от тук. Да, то принципно тук живеят и кокошки, ама кой да знае, че трябва да живеят. И ги избих всичките. Да, остана една. И тя се казва Страйкърчо. Да, нямам нейм так, естествено, защото имам невероятния късмет нито един дънджън да не намеря и нито една изоставена пещера. Аз имам невероятен късмет просто. Имам невероятния късмет това да забие точно когато искам да излезна. Имам недър портал в склада ми, който е къща, и това само да кажа, че ако някой каже, че това е хиперяката къща, знака може да ме изфърли, за да не ме приеме заради нея, но аз си признавам едно нещо. И ако трябва, може да не ме приеме. Това е къща на Съкадаун 16 епизод. Но аз съм я превърнал в барака, принципно тук живеех. Барака наистина, тук всякакви глупости. И тук сега невероятният чест с моб дроп и глупости. Добре, тези 3 честа са най-важните в цялата барака. Да, наистина. И тук така малко поиска бели брони. Тук брикс, тук няма нищо, прегледах ги. Преди това снимах същото нещо го снимах, но тъпия ми фрапс не е записал микрофона, дано да се случи и сега, защото вече сазвам. Най-важните честове с руди. Да, много малко лапис доли. Много малко. Диамантите са ми към... Чакай сега. Да, 300 някъде. Кол и редстон направо ми идва да фърнам в лава. Сега всички си викате, но той е читвал, той е някакъв загубеняк. Нали е някакъв новак, яре сега се представиш читва. Не съм читвал. Наистина не съм читвал. Просто аз си падам по-така майнър.
Сори, залагат много. 3 пъти ще се извиня в този клип. Добре, зарязваме ми отворено, ако влезне крипър, вие сте виновни. Не, базикам сега ще му виновен, ще му мързи. Така, тъпия чест с коблстон. Затова тук има много комент. О, вилиджър. Умри! Не аз! Ти! Спарта! Циганин! Умри! Умри, бе! Нямам се, ако ми гледат роми. Това не е обида към вас, към този вилиджър. Добре. Кажете ми това да не е матрицата, за да не умира. Тук сега да сме предпазливи. Много набързо само ще покажа един бренч майнинг там. Там. Мъртви сме. Извинете хора, че трябва да го направя. Шат! Добре. Извинете, но айде сега за клипа. И да, току-що фелнах с копчетата. Просто забравих кое е това копче. Добре, намерих. Трябва да посветя, знам. Това с знамената много ми харесва. Да, признам си, много хубава идеята. Добре. Искам си айтемите. Това тук трябва да е брилинг с антисякакви глупости, но влезнах в недъра и ми крашна. Тотално. Майнкрафт. От лак директно крашна. Това е пещера, която намерих, че е много близо до къщата ми. Да. Много хубав лоудинг на чънковете. Кефите ме. Така, насам е дългия ръкав, където съм изкопал много руди. Айде сега ще слезнем, че в миналия клип ме е така. В миналия клип ме го мързя и... Еми, честно казано, да, там слиза бренчмайн. Чакай да видим. Да, тук открих много руди. Да, те са ми много дълги. Аз копах хипер много време, после оставам на 200 на едно сърце. В смисъл оставам хиперхънгри, защото аз, нали, търча. Нали, тичам и скачам, за да е по-бързо, само дето... Не съм предвидил, че няма ми стигне храната, но в същия момент ми се появяват 3 кокошки и така, избивам ги с някакъв меч, това е респект, който изгубих след това в водата, защото бях се оставил АФК и някакъв тъп скелет е решил да ме бутне във водата и да ме убие. Тоест, аз се удавих. Вече той ме убил. Не, тук другия бренч май. Така. За миналите въпроси, на които трябваше да се отговаря, аз искам да влезна в сервера, защото там ще бъде фън с малко хора, а не като в Hardcraft, да не можеш да си намериш дърво, да излезнеш и всички да те убият. Или като в PvP България, буквално всички те убиват. Всички диаманти не ти скачат на тебе, защото вече са примейт. Ако не знаете примейт термин от WoW, означава да са заедно, в смисъл в един момент. Ако не знаете, съм казвам. И фън с малко хора ще може да си бил на хаос. Мразя гриф, не знам дали го казах. Честен човек съм. Не искам итеми, освен ако не е наистина в нужност, като храна сам. Всичко друго мога да си го доставя сам. Полезното за сървъра, ако остана, ами че няма да грифам, мога да, нали, в един сървър в Тулеги бяхте такова патрули, мога да върша тази работа и да търся за гриф, ако някой грифа, нали, така да... Ако не иска да спре да го убия, или ако ти не си в сървъра, т.е. да го убия, или ако си в сървъра да ти каже, че еди кой си гриф. Аз такава работа върших в един друг сървър, айде сега няма да правя реклама на сървър. И...
Да, спомням идея, няма грифъм, да, ще ти помагам за сървъра, тъй като не ти знам скайпа. Аз имам само идеята, още не съм почнал да го правя самото такова. Ако може, така, само да кажа. Ако ми отговориш, не моля те, обясни ми защо не. Няма да садвам. И ако си дал в някой епизод фен скайпа си, моля те, дай ми го, за да мога да ти покажа поне спомня как. Искам да си нещо. Това беше от мен. Уиклек от Strike Channel, епизод 1 на Survival и кандидатура в същото време.